Какво е финансов инструмент и какви възможности ни дава? Финансов инструмент представлява мярка за финансова подкрепа от Европейския съюз, предоставяна чрез бюджета с цел постигане на конкретни цели. Финансовите инструменти могат да бъдат в различни форми. Капиталови – дялове, които дават право на участие в капитала на дадено дружество, характерни за финансиране на стартъпи. Квазикапиталови – дълг, който се конвертира в капитал. Дългови – заеми и гаранции към търговски банки. Финансовите инструменти подпомагат крайните получатели в случаите, в които пазарните източници не предлагат достатъчно финансиране, безвъзмездна финансова помощ не е налична. В България финансовите инструменти се реализират чрез холдингов фонд, изпълняван от фонд менеджер на финансови инструменти в България ЕАД, известен още като фонд на фондовете. Финансовите инструменти имат важни предимства пред безвъзмездната финансова помощ. Подпомагат реализирането на икономически, жизнеспособни и устойчиви проекти. Стимулират частния сектор да участва в публичните политики, използвайки неговата експертиза. Спомагат за по-ефективното използване на публичните ресурси. Подкрепят публично-частните партньорства. Осигуряват лостов ефект за привличане на допълнително частно финансиране. Позволяват повторно използване на публичния ресурс за сходни цели. Процедурите са по-бързи и по-лесни, отворени до края на програмния период. Предлагат гъвкави схеми на разплащане и авансово предоставяне на средства. Комбинирането на подкрепа чрез финансови инструменти и чрез безвъзмездна финансова помощ може да се осъществява в рамките на една операция или чрез две отделни операции на ниво краен получател. Най-често се използва комбинирана подкрепа в рамките на една операция, което предоставя редица предимства, като само едно споразумение за финансиране. Двата вида подкрепа се предоставят от субекта, който управлява финансовите инструменти. Правилата, приложими за финансовите инструменти, важат и за безвъзмездната помощ. Могат да се извършват директни плащания на крайния получател. За да научите повече за предимствата и целите на финансовите инструменти, включете се в обучението, част от Академията за фондовете на Европейския съюз на ИПА.